Здравейте! Това видео е за една двустранна, изключително лесна, релефна, ажурна, ластична и много ефектна плетка от 4 бримки и 2 реда. Плете се с използване на обгръщаща бримка от долния ред. Плете се рехаво и скука по-дебела от обикновено. Броят бримки на мастрата е кратен на 4 плюс една за симетрия и 2 крайни. Крайните бримки изплитаме на всеки ред лицево в края на реда и снимаме без изплитане в началото на реда. Започваме от лицевата страна. Първи ред от лицевата страна. Тук сваляме крайната бримка. Първата бримка сваляме заедно с наметка. Следващите 3 образуваме тази фигура по следния начин. Под втората повдигаме опаковата бримка, изплитаме лицево 3, след което вдигнатата промушваме през нея другите 3. И пак сваляме опаковата, повдигаме бримка, 3 лицеви и повдигнатата я прехвърляме върху тях. Сваляме с наметка, издърпваме бримка, 3 лицеви и издърпаната я прехвърляме върху тях. Вторият ред е от опаковата страна. Тук също плетката изглежда красиво. Сваляме крайната бримка и плетем всички бримки лицево, като тези, на които слагахме наметка, ги изплитаме заедно с наметка. 2 заедно лицево, 3 единични. 2 заедно, 3 единични. 2 заедно, 3 единични. Така плетем до края на реда. Представих ви една двустранна, много красива, хем лесна, хем ефектна плетка. Много подходяща е за летния сезон. Това, че е двустранна, разширява обхвата на приложенията й. Горещо ви я препоръчвам. Благодаря ви, че бяхме заедно. Ако харесвате това видео, натиснете бутон лайк. Абонирайте се за канала и за известията, за да гледате всички мои видеа. Пожелавам ви вдъхновение, плетете с любов и бъдете щастливи. До скоро!